Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. В днешното видео ще ви издам последната техника, по която се заребих, като довършвам последната картина за предстоящата ми изложба на 25 септември. Благодаря на всички, които следят моето съдържание. А ако все още не си се абонирал, ще съм изключително благодарна, ако го направиш, като натиснеш камбанката под това видео. Отскоро започна да експериментирам и с хартии, за да придам различна материалност на пространството в картината. Истината обаче е, че тази хартия е доста фина и се къса лесно. Още един тест за моето търпение. Ето още за интересните техники, с които боравя. Наистина е голямо удобство да живеем в такива времена. Всичко е толкова лесно измислено. Но такова удобство е акрилната боя, с която започвам картините. Тя съхне бързо и е идеална за изразяване чрез експресивни движения. Но с течение на времето, честно да ви кажа, овладях малко тая емоция, която бушува в мен, и това се отрази и на формите в картините. Имах и гостенка в ателието, която разгледа картините и се избра няколко. Моите любими картини са на първо място е тази. За мен това са корали. Така си го интерпретирам. И всъщност, тази също много ми харесва. И тази с мрежите. Тук се вихри вече на втора картина. Почнала няколко едновременно. И е на синя вълна. Кажи как си на синя вълна, ти се рисуват сини неща. Да, със синьо съм в момента и изследвам синия цвят. Как взаимодейства с останалите цветове. Много яко се получава, ми харесва. Най-много ми харесва в твоите картини, че има релеф. В смисъл има някакви други материали, не е просто картина. След като всичко изсъхна, довърших с маслените бои и добавих тази специална мрежа, която си нося от Испания. В България не знам къде може да се намери, но много ми харесва като материал за създаване на допълнителен релеф. И след това продължих с малките цветови акценти. И така, както вече споменах, ако ти искаш да видиш моите произведения и мен, заповядай на 25 септември от 18 часа на улица Лабиносен в София. Ако все още не си се абонирал за каналът ми, ще съм изключително благодарна, ако го направиш от камбанката под това видео. До скоро!